чакай, че нещо се спря. И викам, те може свърших една къща и тръгваме, и аз се връщам при тях да ги питам. И стоя, нали, защото ги видях, че се карат, и стоя, нали, там на един ъгъл и чакам, нали, да се таковат, да се, нали, оправят. И тя не може. И тя, нали, го изгони такъв да си ходи вкъщи. И те после заминаха, че някъде говорят с мен, че какво аз че говоря с него, викам, нали, какво сега вкъщи да се предвижда. Той викам и съмнявам се. Но, нали, вика, айде върви тук, нали. И отивам аз, нали, вика такъв, айде да прави на гората, нали, да си подпиши някой. И отивам аз, и за малко се връщат те двете, и тази започва да ми разправя, че той е започнал да я крещи, не може такива неща, и тя се оплакала на менеджера, и той казва да, нали, тя да го изпрати вкъщи. Което абсолютно не е така. Той въобще не започна да й крещи той, и тя започна. И е такива неща. Много се дразни, защото е толкова фалшива. Такава пред тебе, как си любов, моят такива неща е постоянно така не говоря, обаче имаш, че в момента, в който се обърна, започва една не говоря с търпа. И е постоянно така и много се дразна, ама не мога нищо да кажа. И аз няма нищо да кажа, ама защото е супер двуличната и много се дразна. Защото е така пред всички. И това от началото аз виждах, че е някакво фалшиво, защото, нали знаеш, човек, който е прекалено мил с тебе, в същото време е цапна в устата, не е добре. Много ме дразни. И така, сега ще лягам, защото съм страшно много изморена. И такова. И да. И ще лягам нека на защитки и така е. Добро утро и много ви обичам и двамата. Много ви целувам. И така и цункайте Хриси и поздрави на всички от мене. И ще ви направя много видео. Обичам ви.